Топ 5, в смисъл това е топ 5. Топ 5. Той е топ. Ям в момента. Човек, и тези хора пишат професия креатор. Как да продадем скъпи тениски на, 10 годишни деца и да накараме майки им да им ги купи за Коледа. Лол. Oh my fucking god, man. Oh my fucking god, man. Професия. Индийски скамер, бат. Holy shit. Сигурно е страхотно на 10 години вече да бъдеш милионер и целият свят да знае името ти. Но зад блясъка и славата се крият мрачни тайни и неразказани истории. За най-интересните от тях ще ви разкажем днес в нашата нова класация. Топ 10. Деца-звезди, които са провалили живота си. Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме IDBG и се надяваме, че тази класация ще ви хареса, защото историите в нея са доста шокиращи. Искам да ви се извиня, защото съм малко прегракнал, но... 20-та записваш ехо от микрофона си като топ канал в България. Човек на тия сетъпа им струва на една пета от моя. Тук не става въпрос за това, менче. Щом има тапанари, които да го търпат това нещо, ще има и бълъци, което го беше. Ще има и играчи, които да го правят. Ако ти не искаш сам да си подобриш това, което правиш, никой не те кара да ти струва 2 бона микрофона с това. Няма значение, щом правим пари, всичко е наред. Easy Club, boys. Останете до края, защото класацията ще завърши с нещо. Слави Клашера си изтри 30 милиона word, 30 милиона views word of клипове. Не знам дали знае. Мисъл, Слави Клашера изтри буквално копираните, мотамо копираните неща, ги изтри. Те, няма как да ги намерите вече. И това е. Добре дошли в българските креатори. Това не е злоба, човек. Това е истината. Буквално няма грам оригинално нещо. Като станаха нещата с Angel Studio и така нататък. Дето бях намерил някои неща тук на стрима и не исках да си показвам. Нали, като стана това с Angel Studio и преди Angel Studio, реално го казах на Дука и на това и те направиха клип за Слави. Не исках просто да ме пишат вътре, мога ги питате и тях. И всъщност това беше последния ни опит. И всичко е GG, boys. И всичко е GG. И тогава се отказах. Не искам да ти го казвам, но Анди има Supporter Creator Code. Hell yeah, man! Много позитивно. Нещо като оставянето на лайк, абонирането като... Не знам дали си спомняте. Hello, motherfucker. Но Франк Пи, ето този човек, Слави Клашер беше откраднал 20 сегмент от видео, 20 секунден сегмент. 20 секунден сегмент от неговото видео и му изтри коментара. Ето това е. Това е канала, от който Слави Клашера открадна 15 секунди. След което, брате, ти знаеш ли, те имат лаптоп за 2K мик и камера за 200. Брато, ти знаеш ли, те има. Това е, показваха го във видео. Еми, тъжно. Буквално от този канал, този човек коментира под Наслави това, че иска да си махне, ние го алармирахме, защото го намерихме. При което Слави му изтри коментара. Не знам дали има някой, който си пази снимките, но това нещо се случи. И след това Слави си правят на видеото, защото Франк Пи писал отдолу на Слави, че ще се свърже с легалния департамент на YouTube. Смисъл, и след това... Не, фактически, когато някой отваря очите на хората, не трябва да му се казва, че завижда, а трябва да се отварят очите. И хората нормалните да си отворят очите. В случая винаги ще имат тапанари, които да ядат баницата. Но ние дето го правим по малко по-различен начин, човек. Ами съжалявам, но не сме на една и също, нали, са аз не карам, аз седмица, да. Защото не седа и не крада от на Франк Пи видеата, you know. Сещаш се. Аз седа и играя Escape from Tarkov и рейджвам пред 200 или 300 или 500 човека, примерно. Така че да, различно е. Просто има как да кажа, различен левел в контент креатор, контент креейшена.
и нашите звезди човек не са нищо повече от хора, които буквално копипействат, което е супер жалко. Не искам да заем тяхното ниво, тяхното място, никога няма да го заема, но това е просто жалко. Когато топ ютубърът е човек, отдолу му пишат, защо ми крадеш от видеото, и той изтрие коментара на един или на два пъти, докато не осъзнае, че всъщност няма къде да избяга. И Славчев даже пази как този човек Франк Пи отговори на твита му. Човек, това е абсурдно, брат. Това е абсурдно. И след това нещо, Слави Клашър изтри 15 милиона или 20 или 30, не знам, изтри си видеата, които беше директно копирал. И така. Куче, влачи, дира няма. Няма значение. Българският YouTube е тежък кенсър, човек. Това. Като ударите чана и не забравяйте, че ако искате вашите неща от Sunday Habit да пристигнат до Коледа, време е да ги поръчате сега. Линкът е долу в описанието. Имаме много готини бъндали, така че влезте, разгледайте и се изкефете. И сега, приятно гледане! Номер 10. Джастин Бибър. Джастин Бибър е доказателството, че буквално... Turning things off, number 10 is Jake Lloyd. He played the... Реално... Джейк... Тоест... Хващаш ги, копираш идеята на видеото, заместваш се с нови хора, аз мога да направя същото. Добре, ако аз започна да правя такива видеа, те са ги разбъркали, да. Те са ги разбъркали. В смисъл, ако аз го направя това нещо, ще се гледа ли? Ако ти го направиш първо, сегашното комьюнити ще изчезне и ще дойде ново малумно комьюнити. Няма значение, more is better. Реално погледнато, комьюнитито не просто изчезваме. Нищо не изчезва, бро. Може буквално да си снимам гащите и хората, които ме гледат в момента, ще продължат да гледат. Meanwhile... Топ 10 гащи. Току-що си изкарах всичките гащи от гардероба и сега ще ви покажа най-старите ми гащи. Тези гащи дори май не са мои. Тези гащи се казват Интертоп гащи и както виждате, и те са невероятни. Това са гащи Абе не знам. Това са геймърски гащи, невероятни са. Искам да кажа само, че всички гащи са прани. Не си мислете, че съм ги слагал върху тялото си, след това ви ги показвам. Изпрани са, центрофуга, двойна, белина, хорнавар, всичко. Така. Та, тук се намира дупето ви, тук се намира вашият пенис. Са подходящи както за жени с пенис, така и за мъже с пенис. Абе, май са избелели. Искам само да кажа, че тия гащи са прани. Абе, бате, какво има на гащите? Петното не е причинено от мастурбация. Така. Нови гащи. Сега ще ви покажа с какво свалям мацките. Така. Защото има прекалено много пък видеа в YouTube, които обясняват как ютубъри свалят момичета... И така нататък, и тъй като нямам сестра да я покажа в клипа, не искам да сложа баба ми да отваря FIFA пакове, ето това са гащите, с които превземам женските сърца. Ето това са гащите, гледай какво става. Тасманинския дявол, бате. И отзаде пише I was naughty. Ако сложите приятелката си в тия гащи и пробият една дупка отзаде, както и да е, няма значение. Гащите бухем са тип тежка прашковица и са подходящи, когато за пръв път отидете на среща и трябва да впечатлите момичето. Ако ще... Как да кажа? Ще правите някакви неща, естествено, надявам се да сте на 18 години, да имате презервативи и така нататък. Ето тези гащи ще завладеят сърцето на всяка жена. Има един малък проблем в тия гащи. Няма да коментирам. Защото е авторско. You know. Ако правя, в смисъл, мога да... мога да направя пародия. Топ 10 провалени тинейджери звезди. И през цялото време ще правя така и ще бъде пародия. Нали? Защото има много пародия канали. Е така. Антисоциален. Я кажи сега за какво става въпрос. И като съм пародия, никой не мога ми каже нищо. Антисоциален. Ясно. Разбрах. Няма смисъл
Ей, даре, мен, че не ме касае това нещо, разбираш ли? Това е помиярско. За да мога да се смееш на дебилите. Любомире, да. Това е едно от видеята, човек. Просто това ми е мнението за спермата. Това ми е мнението, братле. Не съм гледал телевизор от буквално 8 години. Oh, yo, fuck. Абониран ли си за BG YouTube канал? Не. Не. Дай да видим гащите. Mm-hmm. Топ 10 драми. Да. Изи. Какво хапвам? Кисело зеле. Няма значение. Смисъл, видеото е едно и също. YouTube може да те изстреля до върха, а грешките, които допуснеш след това, да те... И са сложили Маколи Кълкин, Бритни Спиърс и Джъстин Бибър, защото това нещо влиза в алгоритм. Добре, бе, защо, бе, брат? Добре, защо? Джейк Лойд от сагата... Ааа, братле, и са сложили повече за тях, за да може да... Парти агенцията Ралежите... Това е толкова гнусно, човек. Holy fuck. Holy fuck. Това е вайл. Разликата на този канал с други канали не е ли, че е просто на български? А разликата знаеш ли каква е? Че това нещо са най-големите ни креатори. Замисли се. Най-големите създатели на съдържание в България са хора, които копират. Как? Най-големите създатели на съдържание са хора, които копипействат, брат. Замисли се. В Америка не е така. Мисъл... Holy fuck. Крадат, не копират. Да, крадат, защото реално погледнато вече са достатъчно умни да не копират. Просто народ слаб YouTube. Ако ние сме прост народ, то какъв народ са американците? Не дай да кажеш прост народ, защото не сме. Реално, замисляли си се защо никой не е штурмувал Народното събрание? Защото ще ги убият, човек. Също тръгнеш да штурмуваш батищи и сипат барети с танкове и ще тябат путката. Уния влязаха вътре в Capitol Hill, бро. So, може и да осъзнаеш. Може и да осъзнаеш как да не са. Влизали ли са сега в Народното събрание? Сега. Не преди. Сега. Влизали ли са? В модерното време. Не. Тук е влизано, ама е влизано. Да, влизано е. Сега влизано ли? През 20, сега, последните 15 години. Ми не. Не. С CPU стримам, естествено. Жан Видоновата зима. Това е ясно. Въпросът е сега. Нали, през модерно време, така да се каже. Пускам видео за OBS. И знаете ли какво ми казва? В смисъл, сега ще ви го покажа като коментар. Не ме боли. Става ми тъпо, защото това нещо е показателно, че вкъщи не се говори. Това нещо е показателно, че вкъщи не се говори. Искам да ви покажа нещо. Погледнете. Нямаше ли с какво друго да снимаш? Нямаше какво друго да снимаш? Не е хейт. Ей, просто го прочетете. Имам буквално 4 видеа, които мога да кача. Просто се сетих за това нещо и го направих сега. И малкият човек, той седи и те обижда и след това казва не е хейт. Ами когато се държиш като идиот, мога да ти напиша... Смисъл, не знам дали оня ден, спомнете ли си го, това е същото. Това е малко дете на 13-14 години, брат. Благодаря ти за тия 7 месеца support Blue Penguin. Това е малко дете. Онзи ден голям мъж, wannabe стример, ми идва на стрима. Смисъл, това нещо е нападка, независимо дали е 13 годишно дете. Мен не ме интересува, аз съм му отговорил, даже съм го и лайкнал. Въпросът обаче е, че да виждате, че съм го лайкнал още преди това, но е тъпо е.
Нека да ви... Чакай малко, бе. Това не е ли дизайна на Анди? Това не е ли пандата на Анди? Не, не, такива винаги ще ги има. Чакай малко, чакай. Let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.